Уважаеми жители, приятели, партньори на община Тунджа, предстоят отново великденските празници и за пореден път община Тунджа организира благотворителната кампания Великден за баба и дядо. Нека отново отворим сърцата си и да бъдем щедри, за да можем да организираме празничния ден на онези наши съселени, в чието домове няма да се върнат близките им, няма да има детски смях и няма да има споделени празнични моменти. Нека да приготвим отново празничния обяд за тези самотни възрастни хора. Нека отново да боядисаме яйцата, да приготвим дъхавите козунаци и да влезем в домовете им така, че да усетим всички заедно празника. Нека отново да покажем, че Тунджа е общност и че е съпричастна не само към делниците, а и към празниците на всички хора от общността.